Здравейте, това е Петя от 6-ти клас. Как си, Петя? Добре. Готин ли е 6-ти клас? Да. Кое му е най-якото? Ми, веселим се заедно. Момчетата или момичетата са по-готини? Момичетата. Защо ли питам? Кой ти е любим предмет? Може би английски. Английски? Да. Кажи нещо на английски. Hello. Hello. Това е трудна дума. Шестица. Има. Има шестица. Да. Добре, искаш да поздравиш някого? Да. Кой? Йоана. Коя е Йоана? От 6-ти клас. От 6-ти клас. Тя беше май тук, да. Какво ще пожелаеш? Много шестици. По какво? По всичко. По което има най-малко шестици. Да. Добре.